Якажи ми, о, блашеле бяло, когде идеш, де си ме видяло, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори. Добър ден, уважаеми зрители! Отново е събота след обед. Аз съм Райна Манджукова и както винаги в този ден и в този час с вас ще говорим за българите по света. За това къде са те, как се чувстват и какво правим всички ние, за да продължаваме да бъдем едно цяло, една цяла обща световна България. Днес, когато всички вие знаете, че тази седмица повечето от нашите деца не са ходили на училище, защото българските учители предявяват своите искания и са избрали този начин да бъдат тези искания представени пред тези, които трябва да ги решат и да ги изпълнят евентуално. Днес в този ден аз избрах да поговорим пак за българските училища. Само че за българските училища, които са извън България. Нека, преди да ви представя моя гост и да обяви темата, да видим един материал, от който ще разберете за какво ще говорим днес. Моля, колеги, материала. Днес, когато в България в началото на всяка учебна година се закриват по няколко училища, защото няма достатъчно ученици, когато учителите на нашите деца поемат риска да не влязат в клас, за да бъдат чути исканията им, в същото това време, извън границите на страната, упорито и почти възрожденски работят над 100 училища. Български училища. Някой в България знае ли за това? Знаем ли колко български учители в чужбина в момента биват подложени на несправедливостта хем да се трудят с любов и почти без пари, за да опазят българите като българи, хем да трябва непрекъснато да доказват, че работата, която вършат, не е частен бизнес на някой си, а е свещено, родолюбиво дело? Знаем ли, че на повечето от тях им се налага да се борят не с кого да е, а именно с български институции, било за помещения, за място, където да провеждат занятията си, било за признаване на качеството на обучението им? Отговорът е по-скоро не. Или поне доскоро бе така. Преди 2 години Агенцията за българите в чужбина прояви прекрасната инициатива да събере за първи път на кръгла маса по въпросите на задграничното образование учители от различни училища зад граница. Тогава за първи път те се срещнаха и запознаха помежду си. За пръв път самите те научиха колко много са всъщност. Беше бурна и много недоволна среща, но липсваха представители от точно това министерство, което трябваше да ги чуе – на образованието. Същото това министерство, което дори не ги нарича училища, а ги определя в техния си норматив като форма на обучение. И то не всички. Разбира се, едва ли може да се очаква, че ще бъдат решени някакви проблеми още на тази първа среща. Но се беше случило най-главното. Родено бе българското учителство за граница. Онзи мощен обществен феномен, с който вече щяха да се съобразяват институциите в България. И потвърждението не закъсня. Защото когато това лято същата тази агенция за българите в чужбина реши да не прави кръгла маса, българските учители си я направиха сами. И този път не само обсъждаха проблемите, но и осъзнали силата и авторитета на колективното действие, осъществиха нещо съвсем конкретно. На 19 юли 2007 година бе учредена Асоциация на българските училища в чужбина. Уважаеми зрители, за мен, която през цялото време била много близо до тези процеси, е изключително приятно да ви представя човека, който в момента оглавява тази асоциация. Боян Кулов. Приятно ми е. Боян Кулов е наскоро се завърна от Вашингтон, където беше директор на българското училище в Вашингтон. Боян, ти си географ по образование. Да. Мисля, че не си учител, в смисъл преподавател като в училище. Ако греша, ще ме поправиш.
Какво всъщност те свързва с темата българско училище? Как стана така, че ти оглави българско училище във Вашингтон? Първо с това да започнем. Първо трябва да започнем с това, че съм учител. Аз се чувствам учител, преподавател. Преподавам вече 17 години на университетско равнище, също така и на равнище гимназия. В българското училище започнах като учител и един от основателите на българското училище, разбира се, бях учител по география на България. Във Вашингтон? Да, във Вашингтон. От 2002 година, когато се основа, когато направихме за пръв път училището, аз започнах и като директор, в същото време преподавах, съвместявах няколко длъжности и преподавах и география на България. И трябва да ви кажа, че това бяха просто едни от най-хубавите ми спомени. Никога до сега, до тогава и до сега не съм преподавал на толкова малки деца, толкова малки ученици. И в същото време ученици, които имат такова огромно желание да научат нещо за България или да кажат нещо за България, което са научили от баби, дядовци, майки, бащи. Тези деца, извинявай, че те прекъсвам, на които беше започнал да преподаваш, тогава в Америка ли бяха родени или някои съвсем малки са пристигнали? Каква е била ситуацията? Най-различни. Повечето от тях са пристигнали от България. Бяха пристигнали от България. Много малко от тях са родени там. Има също така деца на американски родители, които са осиновени от България, и родителите им държат те да останат българи, да говорят български език, защото разбират естествено какво е богатството на още един език. Много родители, много ученици бяха от смесени бракове също така. В възрастова група от детска градина, някъде 3-4 бяха най-младите, до към 10-12 годишна възраст, някъде 5-6 клас. И фактически повечето от тях, казваш, не са имали лични впечатления от България. Защото география, наистина географията е нещо много по-специфично. Не е като български език да започне с айба. Това е все пак нещо, което трябва да си видял или те да знам. Много от тях се връщат в България почти всяко лято при баба и дядо и имат впечатление от родния край. Край знание, което ние наричаме в географията. И оттам започнахме. Всъщност започнахме от това, че всеки на този свят обича дома си, обича там, където е роден, квартала, децата, с които е играл, винаги го помни до края на живота си. И оттам започна и оттам се ражда за пръв път любовта към родината и любовта към това да научиш нещо повече за най-близките си хора и за най-близките си места. А как стана директор? Директор станах най-вероятно по случайност. Просто някой трябваше да стане директор и бях един от основателите. Всъщност, нека малко повече да кажем за самото училище, защото на мен са ми гостували преподаватели и съответно членове на ръководители, да кажем така, най-общо казано, от други училища в щатите също, в Чикаго, в Бостън. Малко за училище във Вашингтон, да кажеш. Всяко училище има своя история, която му е много ценна. Това е училище, което е създадено главно за да обслужва, така да се каже, децата на по-скорошни имигранти в Съединените щати или хора, понеже училището е във Вашингтон, които са във Вашингтон за по-продължителен период от време, така че са там с семействата си, работещи в международни институции. Има просто се създаде една критична маса от деца, които и родители, които разбираха нуждата децата им да или да запазят българското в себе си, или да продължат да усъвършенстват знанията си за България или българския и български език най-вече. Така че имаше създадена обществена нужда в българската колония в Вашингтон от такова училище. Колко деца, така последната ти информация, миналата година? В момента около 40 деца, заедно с детската градина, на възраст от около 4 до 10-12 годишна възраст.
Имаш вече деца, които няколко години са били в училището, които вече не идват, но продължават, не идват на редовните занятия. То е съботно училище. Провежда се 3 часа в събота. Това е, имаме 2 часа по български, включително 1 час българска литература и третия час е или история, или география. Обикновено ги сменяме. А също така традиции, култура, народни танци. Вие не сте лицензирани към Министерство на образованието, т.е. нямате прословутия статут, за който аз споменах в уводния репортаж, на обучение по български език, литература, история и география. Защо е така? Не, ние имахме голямо желание и не очаквахме, че няма да можем да се регистрираме като българско училище. За нас това беше, за всички нас, без необходими опит тогава, беше напълно естествено да просто да се регистрираме към Министерството на образованието и науката. Най-логично и, е било. Да. И да провеждаме занятията по учебници. Всички учители в училището са лицензирани да преподават съответната дисциплина в България и в Съединените щати. Оказва се, че не отговаряме напълно на критериите за училище, които са заложени в законите в България. Най-вече не можахме, понеже само съботно училище, не можехме да имаме необходимия брой часове. Например, норматива не сте могли да покриете. Норматива не го покривахме. Иначе всички други условия имахме и тогава се принудихме да станем американска организация. Така че сега сме американска организация Българско училище. Българско училище, регистрирано по американските закони. Да. Бояне, кога научи лично ти за това, че има и други училища в щатите? Ами, като започнахме да правим училище, започнахме да се интересуваме има ли други такива училища в щатите. Трудно се влиза във връзка. Тогава се формираха. Това беше един период, който се формираха няколко училища. Така в продължение на няколко години поне още едно училище в Чикаго, училището в Бостън, училище в Нью-Йорк имаше. Така в по-големите градове и там, където особено има по-големи български общности, започнаха тогава да се формират училища и нямаше опит почти никъде за това как да стане при новите условия, как да стане, да кажем, не към някоя българска църква, която вече е регистрирана като неправителствена организация в САЩ, а просто самостоятелно организация българско училище. Нямаше опит и просто започнахме съвсем от начало, Тайпе. И какво се случи, когато се запознахте с другите колеги? Много се зарадвахме. Много се зарадвахме, че има и други като нас и че не сме сами в пространството и че не сме сами в такава огромна страна, в която български не е основен приоритет все още. Но казвам все още. Все още, да, забелязах. Да, защото вече в една община в Чикаго български е прият като основен чужд език. Той се изучава като част от американската образователна система в тази конкретна община. Просто поради факта, че там има по-голяма маса българи. И доколкото знам и документите в имиграционните, вече има, четох го някъде, че вече има, може да се попълва и на български в тази конкретната община. Ако само това е нашия принос да има графа българин, смятам, че все пак сме направили нещо. Разбира се. Питахте за другите учители, защото малко по малко ми се иска да минем към темата за консолидирането. За това, че изтърканата вече фраза «заедно можем повече», мисля, че това е риторично. И все пак, наистина, основите бяха положени, слава Богу, тук в България. И процесът на консолидиране започна с учредяването на Асоциация на български училища в САЩ. Уважаеми зрители, само в Съединените щати в момента има около 13 училища. Казвам около, защото има няколко, които им е много трудно да функционира, да речем така, по различни причини. Примерно в Лос-Анджелес училището го има като организация, но няма деца, защото тези, които вече учили, са завършили. Други не са се събрали поради различни такива причини, но така или иначе около 13 български училища има само в Съединените щати, а само в града Чикаго има 4 такива училища.
Така че събирането ви на едно място, макар и виртуално, което пък за щатите не е съвършено никакъв проблем, беше първата стъпка към консолидирането. За една година съществува на тази асоциация. Каква, усетихте ли някаква полза от нея самите вие, хората, които го правите това? Миналата година, 2006 година, за пръв път така стигнахме до идеята, че трябва да се обединим в Съединените щати, защото имахме много голяма нужда от обмяна на опит. Просто условията на преподаване на български език, на преподаване на българска култура, на поддържането на български традиции зад граница, специално в Съединените щати, са доста специфични. Няма конкретни учебници, специално, които са специално предназначени за този вид работа. Учителите, всички, повечето от хората, повечето, казвам, повечето, защото има и хора, които просто решават да бъдат учители, защото има нужда от някой, който да преподава български език на много места. Изключително много места. Дори около Вашингтон. Просто ходили сме на места, където се събират 10 семейства и казват: моля ви, имаме нужда, дайте да направим нещо. Да направим училище. Опитваме се да помагаме, но това е организационна дейност. Така че от една страна имаме нужда от обмяна на опит за това как по-добре да преподаваме български, история на и география на България. От друга страна трябва непрекъснато да отговаряме на телефони и да даваме информация за това как се прави училище, как се лицензира, какви часове трябва да има и така нататък. И от трета страна трябва да тече и самият процес. Наистина, много ми се иска да акцентирам върху това, защото, уважаеми зрители, не говорим за учители, които получават заплата от съответната държава. Говорим за хора, които през седмицата си изкарват хляба някъде другаде, на работното си място в Съединените американски щати, в Англия, в Украина или не знам къде още, но те през седмицата си изкарват хляба на работното си място, което не е българско училище. И в събота и неделя правят това. Отиват на определеното място и преподават на децата ни български език, литература, история, география. И освен това, както научавам, и се създава и организационна дейност, помагате и на други. Това, извинявай, че те прекъснах, но просто ми се иска това да прозвучи много отчетливо, защото наистина не се знае. Ние не можем да съдим българите в България, че не знаят всичко това. Първо, защото никой не им го казал досега. И второ, защото ето виждаме какво се случва с нашите учители в момента тук. Да. И въобще не е изключено в момента някой пред телевизорите да каже: абе, тия там навън, тяхната е лесна. И лесна е, и не толкова лесна. Бих казала, просто въобще не е лесна. Не можем да стъчкуваме. Да, защото никой не ви е карал, да, в крайна сметка. Да, работата е почти изцяло на доброволния начала. Значи, изключително напрегнати живота на емигранта, изключително напрегнати живота в Америка. Всички, това не е ново за никого. Хората, които идват да преподават при нас, на които, пак повтарям, сумата, на която плащаме, е чисто символична. Тя не може да плати, може да плати, може би, транспортните разходи за идването до училището и обратно. Да, така, за това говорим. Ако тези хора не го носят сърцето си, ако те не виждат нуждата и не виждат в усмивките на децата стимула да продължават. Стимула да продължат, мотивацията, нищо друго не би ги задържало в училище, не би ги дори довело в училище. Тези хора виждат, че идват възрастни в училищата. В българските училища идват възрастни, идват много възрастни хора, баби и дядовци, които просто се радват и казват: искаме да видим, че има български училище, че има деца, че хора се събират заедно всяка събота и говорят на български, Български, да. Говорят на български, хората носят погачи, носят баници, носят, спазват се обичаи, които аз в България, срам ме да кажа, не съм спазвал така, както ги спазваме в чужбина. Но такава е обстановката. И фактически основната полза от тази асоциация от първата и година на съществуване беше това, че обменяхте опит. Ти, доколкото си спомням, не участва в първата кръгла маса, организирана от агенцията 2005 година. Ти беше на втората.
като междувременно вече беше учредена и асоциацията. Какво те подтикна? Задам ти този въпрос, защото в момента ти и още няколко наши колеги сте от най-активните учредители и създатели на Асоциацията на български училища в чужбина обща. Какво те подтикна да се заемеш и с тази дейност? Нуждата. Неволята, най-вероятно. Неволята. Да, аз не бях на първата кръгла маса, защото не знаех за нея. Сигурно съм търсил учебници. Междувременно, защото всяко лято съм идвал в България, естествено, и основното, с което се занимавам, е как сега ще запренеса толкова много учебници обратно за океана. Не е толкова трудно да ги купиш, колкото до 20 кг все пак човек има и личен багаж. Но на втората маса вече присъствах и то присъствах точно поради това, че колегите ми казаха, че има такава втора маса, кръгла маса, и на която може да обсъдим проблеми. А то има много проблеми, които са съвсем специфични и трябва да се обсъждат в такъв формат. И когато дойдох на втората кръгла маса, просто бях изумен от огромното количество хора като мен. И като мен, и не като мен. В смисъл, но хора, които иначе, много години, много по-дълго от мен дори, се занимават с образование на българчета и образование дори на чужденци зад граница. Така че много е важно, да, такива форуми са изключително важни и трябва да благодарим на Агенцията за българите в чужбина, която така ги инициира. Положи началото, да. След като вече започнахме миналата година с асоциацията в Америка и дойдох на кръглата маса, се оказа, че много други хора също, без да са в Америка, искат да станат членове на тази асоциация, училища, защото виждат ползата от това да се обменя опит, от това да се познаваш дори с хора, които работят същото както и ти, или се вълнуват поне от същите проблеми. Понеже не можехме да съберем всички, пък и това не беше целта на асоциацията. Тя е асоциация, която е конкретно само за Америка. Беше създадена по американски закони. Да, все пак условията са специфични, да. Решихме, че трябва в края на краищата да се обърнем към майката родина и да направим една асоциация, която да е със седалище в България, да е регистрирана по българските закони, за да можем да кореспондираме по-добре, да помагаме на българските институции, които се занимават или които биха били заинтересовани от подобни проблеми. Ми хареса, ти каза да помагаме на българските институции. Да. Ние да им помагаме. Мисля, че за това се създават неправителствените организации, да. Може би имат нужда и от помощ. Да им помогнем да решат нашите проблеми. Или? Хайде да кажа. Нека все пак да поговорим и за проблемите, защото нали, това наистина беше така хубаво като да. Закачка. Но наистина една от причините тази асоциация на българските училища в чужбина да бъде регистрирана като неправителствена организация именно по законите на България, това е и да бъдем по-добре чути, като в приказката за червената шапче, да сме по-близо до ухото на държавата, за да бъде чута тази асоциация, да бъдат чути проблемите на българите, на българските училища в чужбина. Да, проблемите най-вероятно са се чували и преди, но по-разпокъсан начин, не са били обобщени, не са били приоритизирани, бих казал. И друго е, когато има институция, а пък и в край на краища гражданското общество е за това да упражнява определен натиск, да също така да си партнира с държавата и с държавните институции за решаване на проблемите на хората. Трябва да има нетърпимост. Според нас трябва да има непрекъснат натиск и непрекъснато да се дават... Да става ясно на съответните институции това, от което има нужда. Не е лесно връзката с български общности в чужбина. Напротив, много е трудно, особено в такава специфична дейност като образованието, в която има проблеми, както виждам това лято, дори и България. Да. Фактически след миналогодишната кръгла маса, фактически тя продължи
Защото вие продължихте да това, което създадохте помежду си като контакт, вие го продължихте по електронен, телефонен и прочие електронен път. И учредяването на асоциацията тази година стана едно съвсем логично продължение и ново начало всъщност. Да, полагам. Да, би ли представил с поняколко думи колегите, които са в управителния съвет, ако разбира така се, като училище най-вече и като... Колегите, които са в управителния съвет, са просто тези колеги, с които инициираха създаването на асоциацията. Ние се събрахме 14 училища в чужбина на 19 юли тази година. И всички, без изключение, всички, които имаха право да представят техните училища зад граница, бяха абсолютно убедени и дадоха своята подкрепа, че ние трябва да се обединим. Че такава асоциация трябва да има. Дори хората, които бяха там просто като учители, но без да имат право да представят организациите, те също бяха на мнение, че има нужда от организация, има нужда от обща дейност. Така че на първо място, разбира се, ще започна от Съединените щати, училището в Бостън, с Росен Димитров, с Борянка Иванова. Занева. Занева, извинявай. Да. Занева. Училището в Чикаго, Боянка Иванова, училището в Лондон, разбира се, Снежина Мечева, изключително активно, училището в Хамбург, Ваня също така е в управителния съвет. Управителния съвет е училището, е ръководителката и учителката на училището в Кипър, Галя Комбаро. Ако сме пропуснали някого, те няма да ни се обидят. Аз те помолих да го направиш това, за да видят нашите зрители, че наистина разнообразието от континенти, от места, където има български училища, е голямо. Но все пак това са тези, които изброихме сега. Това са училища от типа неделни. Макар, че някои от тях не работят в неделя, работят през седмицата, но така или иначе това е тип неделно училище, в смисъл, че това е училище, в което децата ходят да учат само български език, литература, история, география на България, извън заниманията си в училища в съответната държава, където учат необходимите общообразователни предмети. Обаче има и едни други училища, които ние също наричаме български и които са... Не бих казала, че са на изток от България. По-скоро те са наоколо. Това са училищата в те наречените ни исторически общности. В места, където българите са големи общности и където българите са там от 100-200 години. Ще помоля колегите да пуснат един материал, който сме подготвили за тези наши училища. Българите в Бесарабия. Историко-географската област, покриваща части от територията на две държави, Молдова и Украина, са най-многобройната наша общност извън границите на България. Само по официални данни, българите в двете страни са близо 500 000, а реално са много повече. Колко от тях са деца? По тези места са най-малко с по две, а в много случаи с по три и повече деца. Колко са малките ни сънародници, за които вече няма проблем да знаят, че са българи, да изучават български език и история, да идват в България, от малки да имат връзка с родината на прадедите си. Всъщност, едва ли е толкова важно колко са, а дали наистина си остават българи? На мен ми името Валя Кармалак. На колко си години? 8. А на тебе какви? На мен Таня Дилижан, аз съм 9 години. В школата ми го учим, защото не знам, защото, наверное, по-интересно. Да? И можете ли да пишете вече, да четете на български? Да. Някакви стихотворения знаете ли на български? Не. Пока нет. Пока нет. Кой клас? Втория. Ми сме втория. Ми две, в един клас ми. Втория В. Втория В. Да. Втория школа. Мнинкът. Искате ли?
ли в България да дойдете? Да. Искаме. А какво знаете за България? Да, ето стих. Чакай. Учителката разказва ли ви нещо за България? Разказва. Валя, разказва. Тя разказва там про паметники, разно разказва на нас. Аз ме викат Лена Килджиева. Колко си годинки? 7. В кой клас си? 2А. Кои уроки най-харесваш? Математика, български и украинска мова. А кой учите на урока по-български? Стихи, песни и все. А дома на какъв език си приказвате? По-български. Всички ти? Да. А имаш ли братчета, сестрички? Имам. Две сестрички и един братик. Мене ма викат Ени Шела. На мене 8 години. Имаш ли братчета, сестрички? Имам една сестра. Нега викат Таня. Колко годишна е ти? 12. Дома на какъв език си приказва? По-български. А учиш ли български в школата? Да. Харесва ли ти? А? Нрави ли ти се да учиш български? Да. А кажи ми, какво учите? Стихотворение. Песенки пишем по-български. А разказват ли ви за България? На нас пока що нет. А как мислиш? Ти мислила ли си как выгляди България? Да, мене сестрата там живей. А искаш ли да идеш в България? Да. Защо? Да видя кака. Само за това? Не искаш ли да видиш как выгляди България? Да. Как си мислиш, че выгляди? Мислила ли си? Аз мисля, че тя е красива. Има парк. Аз съм в 6 клас. Живея тук, недалеко. Тук къде? Каменка. Учихме в България. Беших 2 пъти. Танцувахме. Случи убо. Какво най-много ти хареса в България? Морето. Мимито Витя, аз той же отдих в България с Димито двамата. И какво там, хубаво очень. Как си представяш, че изглежда България? Че тя е красива, голяма. Колко голяма? Голяма. Намного по-голяма от Каменка. По-голяма от Украина. По-голяма от Украина. Град Тараклия в Молдова и село Каменка в Украина са само 2 от тези места в Бесарабия, където живеят българи. Училищата, в които учат тези деца, от правна гледна точка не са български. Те са молдовски или украински, защото се издържат от съответната държава, защото езикът на обучение не е български. Но от друга страна и децата, и учителите в тях са българи. А и всички тези училища са създадени преди повече от 100 години от самите българи, първите заселници по тези земи. Ето защо за нас в България всяко такова училище е българско по същността си. Защото в съвременния, глобализиращ се свят, в най-голяма степен от България зависи тези деца да се запазят българи. Съгласен ли си с изводите ми, Бояне, като географ? Всъщност, ти точно като географ, слава Богу, не си бил от тези българи, които не са знаели за съществуването на бесарабски българи и въобще на българите в историческите общности. Но когато се запознахме, за теб беше новина, че те учат български в училище и така нататък. Какво мислиш сега, след като вече 2 години си така по-навътре в нещата? Да, срам ме да кажа, че преподавам политическа география, съм преподавал политическа география продължение на много години. Имам даже публикации по въпросите на малцинствата в Източна Европа. И когато се сблъсках за пръв път с
съществуването на толкова големи общности, българи, на толкова млади общности, на толкова много деца, които имат нужда да съхранят своята идентичност. Имат нужда да знаят кои са те, откъде са дошли и къде отиват. С кого, кои са техните близки. Заобщо всичко това, което наричаме идентичност, което наричаме български дух, направо останах изумен и засрамен. Пак ще подчертая. Не очаквах всичко това. И просто задачата е огромна. Задачата е не е само да дадем знания или да поддържаме езика от тези, които са напуснали за определен период от време или постоянно България. Никой не знае за колко дълъг период напуска. Аз 18 години бях в Съединените щати. Хора, които са там от стотици години, далеч от границите на България, и в същото време и трета група хора, които просто чували за България, интересуват се за България и искат да учат български език, искат да знаят българска култура, били са туристи в България по една или друга форма, женени са за българи и така нататък. Има огромна нужда от разпространение на български език, има огромна нужда от това българската култура по този начин, чрез световна инвазия, така малко силно да се изразя, да стане част от световната култура. На нас това не е проблема, че ни се страхуваме от силните изрази. Мисля, че трябва да ги използваме от време на време. Аз не би трябвало да ги използвам като научен работник, но... наистина бях изумен и от мащабите, и от нуждите, които съществуват, и от ентусиазма на толкова много хора, за които аз лично, пък и от тези около мен, почти нищо не знаем за тях и за жертвите, които правят, за да поддържат това, което те смятат за една от най-важна съставка на съвременния глобализиран човек, неговата идентичност. Означава ли това, че в асоциацията ще бъдат включени, ще се включат по-скоро и представители на този тип училища, които ние помежду си наричаме национални училища на приемащата страна с изучаване на български език? Има ли интерес от тяхна страна? В момента асоциацията е в съвсем начален стадий на съдебна регистрация в България. Просто очакваме да я регистрираме в най-скоро време, в рамките на няколко седмици. Тя в момента все още няма юридически лица, членове. Няма училища, които в момента са нейни членове. Да, говорим. Но на последните няколко срещи, които имахме, имаше и огромен интерес. Също така и от училищата в Молдова, училища в Украина, училища в други... Те присъстваха на 19-ти, имаше такива представители. Да, имаше такива представители и те извиха голям интерес да бъдат членове на асоциацията, да участват в нейната работа. Идеята е асоциацията да бъде глобална. Още една силна дума. Една световна асоциация на всички училища, които имат желание да си сътрудничат по разпространението на български език, на българската култура зад граница. Ти няколко пъти спомена и аз много ти благодаря за това, че няколко пъти спомена да си помагаме, да им помагаме. Тоест, мисля, че на зрителите на Облаче Лебяло стана ясно, че асоциацията на българските училища в чужбина не е създадена за да иска. Тя е създадена за да работи. Но все пак, какво ще поискаме от българската държава? С какво може да ни помогне българската държава? Българска държава може за какво ще я търсим? Помогне за много неща. Общо взето ще я търсим, за да се партнираме. Асоциацията е създадена да решава проблеми. Да решава проблеми на българските училища зад граница, на българските учители зад граница. И ние смятаме, че определено има институции, държавни институции, които също имат интерес от това да
български език да се говори зад границите на България, българските стоки да се познават зад границите на България. Зад границите на България хората, които са напуснали България или имат някакъв интерес към България, българи и чужденци, да изпращат пари по един или друг начин, да инвестират в България, да инвестират в българите зад границите. Ти беше споменал една много интересна цифра, която аз естествено не помня, за това, ставаше дума за инвестиции на българи от чужбина в България или нещо подобно? Тази година 7% от брутния вътрешен продукт на България идва всъщност отвън инвестиции от българи, които живеят зад граница. Под формата под формата на пари. Ясно, но като... Под формата те се връщат в България и носят пари, те изпращат пари на близките си. Става въпрос за милиарди левове. Няколко милиарда, 3-4 милиарда. Левове те варират през различните години, но тенденцията расте. Това са пари, които са, така да се каже, ние не трябва да България не трябва да работи за тези пари. Те просто идват за това, защото ние имаме представители зад граница. Защото от тези милиони българи, които са зад граница, или стотици хиляди. Точно така. Да. Сигурно има и милион българи зад граница, зависи как ще ги... В такъв случай от тези милиарди, за които говорим, не ли е редно все пак малко да се инвестира в тези ваши училища, където имате нужда и от това? Макар че всички, които са идвали тук, това е истина, уважаеми зрители, всички ваши така колеги от другите страни учители, всички са казвали, не, ние не искаме пари. Ние не искаме пари. Наистина, с пари могат да се направят много неща, но не може да се купи всичко. Това е също известно. Ако някой смята, че може да ми плати известна сума, за да отида да стана учител зад граница, или при положение особено, че аз да живея така или иначе, преподавам, работя 18 години в Съединените щати, колко пари би ми платил някой, за да отида аз да си сгуба, да се изгуба, така да се каже, 3 часа. Да. И той не е 3 часа, защото има подготовка, има разговори, организации и така нататък. Много огромни биха били разходите, ако това стане на финансова основа. Така че държавата може много. Тя може да изпрати учители, но това ще струва много скъпо. Да, но има други начини. Тя изпраща до 30 учители в момента, най-вече в тези училища, които видяхме преди малко в материала. И което е добре, защото там наистина има нужда от тях. Но с какво би могла да бъде полезна държавата на първо време? Държавата... Което да ни е струва чак толкова много, да речем. Държавата на първо време се нуждае от политики. Държавата трябва да заяви ясно своите интереси зад граница. Че тя има нужда от това български език да се говори зад граница, че тя има нужда от това българските стоки да се познават зад граница, че тя има нужда от това българското име да се познава зад граница. Да се познават качеството на българския народ, качеството на българските стоки, да се знаят. В момента ти излизаш директно, т.е. от непосредствено темата за български език и за обучението. Ти навлизаш в икономиката. Иска ми се просто да акцентирам върху това. Т.е. ролята на тези училища зад граница не е само, че тези наши деца няма да забравят български и ще знаят кой е Ботев и Левски. Тези деца са потребители, тези деца имат приятели, тези деца имат семейства. Не става дума и само за деца. В Вашингтон също обучаваме и възрастни американци, които имат някаква връзка с България, както споменах, и искат да учат български език, искат да пеят български песни, искат да играят български танци. Има прекрасни хорове само от американци с български ръководители. И хорове, и танцови състави. Просто... има интерес. Държавата, основна функция на всяка държава, както се знае, е да обслужва своите граждани, където и да се намират те. И
като европейска държава, ние трябва да заявим своето навсякъде. Така че училищата са много важна институция зад граница, важни поне колкото посолствата, бих казал. Така, те са институции, които съществуват... Това си една инвестиция в пиара на България. Най-малко в пиара на България. Най-малко в пиара, да, на България. И все пак, какво може в България да направи в момента за това? Непосредствено конкретни проблеми. Аз ги знам, разбира се, защото си говорим за тях, да, непрекъснато, но нека да ги чуете нашите зрители. Ще започна от общото. Много е важно държавата да заяви своите интереси. Да изработи такива политики, които заявяват, че ние имаме такъв интерес и ще работим за това български език, българската култура да се разпространява зад граница. По каквито и да е начин, по всякакви възможни начини. От най-евтините до най-скъпите. Има, естествено, начин, има интереси да се помага конкретно на обучението български език зад граница, методически, чрез обмяна на опит. Тук трябва да има форуми, при които учители, които преподават български, които преподават история и география на България, зад граница да се събират в летно време или през друго време, на което да обменят опит. Да, има нужда от сгради. Български училища в България, те си имат такива семинари. Учителите по различни предмети си имат семинари, на които го правят това. Защо да не се... Огромна е нуждата за специално как да се работи с българи в чуждоезикова среда. Как ще се случи, има начин. Как ще се случи това, след като вие не сте училища в очите на нашите държавни институции? Разбира се, асоциацията се създава изключително за това, за да се бори ние да придобием статут на училища в България. Тогава България като държава, държавните институции, Министерството на образованието ще има възможност да ни помага повече, ще има възможност да си партнира с нас, ще има възможност да ни приема като част от себе си. Разбира се, припознаването от страна на държавата на българските училища, което е изключително важно, ще даде възможност там, където има посолства, тези посолства да оказват по-непосредствена помощ. Пак ще дам пример. Във Вашингтон имахме чудесно взаимодействие с госпожа Поптодорова, дългогодишен посланик на България в Съединените щати, на други места също, в Лондон. Но има столици, които може би трябва един ден да се споменат, където... Аз съм споменавала за училището в Китай, което и то няколко пъти съм го споменавала, и пак ще го спомена, където една година училището е работило в посолството на Швейцария, защото в нашето посолство не се намери място. Слава Богу, вече не е така, но така или иначе една година това училище е работило. Има и други примери. Има и други примери. Там, където на държавата не струва нищо предоставянето за няколко часа на помещения, които не се използват или се използват. Но тя предпочита да ги поде под наем. Да. Значи, възможно е това да е приоритет. За няколко часа не знам колко ще спечели държавата и дали ще спечели повече от найема на тези помещения, отколкото 20 или 40 деца да учат български през това време. Тези приоритети трябва да се изяснат. Да, на първо време. И това нещо време, може да се случи, ако, когато имате статут. Когато имате статут... Защото до този момент вие не сте юридически, как се казва, обект или субект. Не сме юридическо лице, за съжаление. Да. Това са правни термини, които могат да се... Правни положения, които могат да се изяснат. Това не е точно... Това не е проблема. Проблема е, че трябва да има определена държавна политика в тази област, която да бъде на европейско равнище също. Нека само да кажа в момента какво е положението, защото спомена за посолствата. Аз зная, че предаването ни го гледат българи в много страни по света. Имала съм обаждане от Испания, от Португалия, имала съм обаждане от Австрия. Уважаеми зрители, в момента нещата с български език в чужбина стои последния начин от гледна точка на нашето законодателство. В член 2 на допълнителните разпоредби на закона за образованието има следната, всъщност член 2 гласи следното. Към българските дипломатически мисии в чужбина може
да бъде организирано обучение по български език, литература, история и география. Може да бъде организирано. И оттам датък следва, че те трябва да спазват норматива часове, т.е. трябва за един или два дни, т.е. за няколко часа да покрият това, което нашите училища тук покриват за 5 работни дни. Трябва учителите да бъдат лицензирани и така нататък. Всичко е чудесно, само че пише може. Това е единия проблем. Може да бъде, може и да не бъде. А другото е, че след като става дума за дипломатическите мисии, би трябвало и Външно министерство, и въпросните дипломатически мисии да имат някакво отношение към тези неща юридически. Но в Министерство на външните работи няма една буква черно на бяло, която да приема или да отрича това може. Това е факт, който съм проверила. Тоест нещата остават на добрата воля на съответните посланици. И оттам идва проблема, за който говорихме с тебе, че на едни места имате прекрасно сътрудничество с българските посланици, на други места те просто не смятат, че това е тяхна работа и ако не говорим за морал, не можем да ги осъдим, защото след като не пише, че трябва да се занимават с това, защо трябва да го правят? Както знаем, лесно се... Лесно се руши, трудно се гради. При една смяна на посланника, нещо, което е изградено с много усилия и труд, би могло да се разруши, за съжаление. Не бива нещата да остават на доброволни начала, затова и създаваме институции, затова създаваме тази асоциация. И затова една от първите цели е да така в партньорство с държавата да бъде изграден този статут на българското училище в чужбина. Ще помагаме. Тоест държавата да каже, що е то. Народното събрание, съответен закон или поправка към, или допълнение към закона за образованието. Има начини това да стане и това мисля, че така в началото. Има много други начини да се помага, да се стимулират такива родолюбиви и изключително полезни за всеки българин, където и да се намира той, изключително в на България дейности. А имаш ли впечатление специално от вашето училище да се завръщали деца в България, нали, на постоянно родителите им да се завръщат и какво се случва с тях тук, след като са учили при вас? Да, имам. От Вашингтон е международен град. Има много международни институции. Разбира се, има хора, които остават няколко години, след това се връщат заедно със своите деца. Децата, ако не се полага допълнителна нужда тези деца да поддържат своя език, го позабравят, изостават от връстниците си. И затова родителите много държат, освен научаването на чуждия език, английски в случая, децата да поддържат български, нивото на български език, българската култура, която има необходимите знания, които дава българската образователна система. Никак не е лесно, но родителите са видяли ценността в това и искат и стимулират децата си да го правят. Има деца, не специално от нашето училище, но от други училища в щатите, които се връщат и биват поставени в неравностойни условия. Те са били в неравностойни условия, защото са отсъствали от България, загубили са връзка с българското образование до различна степен и те като чужденци трябва да вземат изпити по български език, по българска литература. От една страна е разбираемо, ако искаш да бъдеш в съответния клас. От друга страна, държавата трябва да прави нещо, а ние правим така, че чужденците да учат български език. А за тези деца, които са българчета, тя ги изоставяме. Те би трябвало от майка си да знаят, да си го знаят от някъде. Просто не бива да поставяме собствените си деца в неравностойно положение. Трябва да се помагат. Не е лесно да се съществува в чуждоезикова среда и едновременно да се поддържа
нивото на народния език. Тоест, действията ви ще бъдат и в тази насока. Има много области. Да, ние естествено няма да може да говорим за всичко, но се надявам, като мине регистрацията, а и като дойдат и други колеги, да може пак да се видим, живот и здраве, да разкажете докъде сме стигнали. Бояне, времето свърши. Времето винаги много бързо свършва в предаването ми. Бих искала само с две изречения да ми кажеш, да ми отговориш на може би риторичния въпрос. Защо България трябва незабавно да обърне поглед към българските училища зад граница? Ами защото държавата е българска и тя има малко научно, може би ще трябва да се израза тук, за което съжалявам предварително, но тя има геополитически и геоекономически интереси и държавата е създадена за това да ги защитава. Времената на оръжието попреминаха. Идват времена на културата. И това е нашето оръжие. Най-силно оръжие. Най-силното ни оръжие. Това бяха хубави думи за завършек на това предаване, което нарекохме българските училища по света. Радвам се, че бяхме заедно и тази събота. Ще се видим следващата събота с вас. До тогава не забравяйте да пишете вашите впечатления, въпроси на имейла на предаването Облаче Лебяло, oblache@skat.bg, както и на пощенския адрес на телевизия Скат на предаването Облаче Лебяло. Както казах, ще се видим с вас следващата събота. До тогава останете с програмата на телевизия Скат. Я кажи ми, Облаче Лебяло, къде идеш, де си ме видяло, не видяли пащи ми ни двори и не чули.